Вектори и Джаджа. Шуаз, какво е това нещо? Нищо. Оръжието Омега. Онова от схемите, които Рей и Хенри взеха от ложите в ничията земя. Да, Това, което може да отнеме суперсилите на Рей? същото. Защо го построи? Защото Рей ми каза, че не мога, а аз мразя някой да ми казва, че не мога нещо. Мислех, че той каза да не го правиш. Да, ама не биваше да ми щипе бузите и да ми краде закуската всяка сутрин, но май всички правим неща, които не трябва. Виж, с поешките кълки се чувствам по-мъжествен. За мен е печеното сирене. Какво? Ей, Шуаз, дай малко закуска. Не, Чакай. Пак ли правиш оръжието Омега? да, Което ще отнеме силите на Рей. същото. Защо все го правиш? Защо продължаваш да ми щипеш бузите и да ми крадеш закуската всяка сутрин? Защото си много сладичък, като се ядосаш. Сега дай малко от сладките хрупки. Айде, давай. Имат 10 основни витамини и минерали и е балансирана закуска. Чуваш ли? Дай види. Спрете! Виж колко е сладък, виж му лицето. Аз не съм сладък, ти си сладък. Всички сме сладки, ясно? Всички сме сладки. Аз вече съм. Няма нужда Сладки са, да да. ми го казваш. Да, не. Чакайте, защо с Хенри сте облечени като полупризраци? О, това са Тоги, времевия бандит. Да, гонихме го чак до древния Рим. Ядохме доста хубава храна. Така ли? Гледахме мечка да се бие с ято пуйки. Да, така е. И пуйките победиха. Попаднахме на хубави статуи. Добре, въртите очи и мрънкате сега. Но когато град Суелвил накрая ми направи статуя на капитан Мен, Ще въртим очи и ще стенем по-силно. Да, именно точно така. след всичко, което съм направил за града, това е най-малкото. Вече имаш собствен празник. Току-що откриха стадиона Капитан Мен и има 12 улици кръстени на Който теб. прави шофирането много объркваш. Да. Наистина е така. Да. Както и да е. Хванахме времевия бандит и взехме новия му времеви лъч. О, работи. Както всеки излъчвател на тъмна материя. Насочваш и бум! Не, и аз! Добре. Къде я изпрати? Към... точно сега. Хей! Опитвам се да уча. Спрете вече. Ей, Шуаз, върни се тук! Дяволите! Може ли по-тихо? Аз уча на сън. Сън уча. За какво говориш? Научи се да се биеш на сън. И също испански. Това е 100-часова аудиокнига, която те учи да се биеш докато спиш. Книгите не действат. Напротив, искам да науча да се бия, за да ходя на мисии с теб и Рей преди колеж. Аз мисля, че имаш много време, Джаспър, защото ще завършим гимназия чак след година. Нали, хора? Нали? Хора? Той не знае ли? Какво да знам? Някой трябва да му каже. Да каже какво? Ти му кажи. Не мога, аз сън уча. Ей, какво става? Хенри, ние завършваме тази седмица. Какво? Успяхме, хора, абитуриенти! Добре, това е тъжно. Хенри, ние завършваме гимназия. Но ти не. Но ти не. Знам, че ме чуваш. Използваш за защитен механизъм. Просто ми се случи. Трябваше ми работа. И после един неуязвим супергерой мене, за да му бъда помощник. Сега надуваме балончета и се борим с лошите. Просто супер! Опасният Хенри. С участието на Джейс Норман, Купър Баронс, Рил Даунс, Шон Райан Фокс, Ела Андерсън, Майкъл Ди Коен. Кажи го! Тръба нагоре! О, подгуша ми! Какво значи няма да завърша? Как така няма? Пропусна много, докато се бореше с престъпността. Нямаш достатъчно кредити.
Кажи честно, кога за последно ходи на училище? Онзи ден, когато си щупих ръката и Рейшо аз дойдоха с требушета. Това беше преди година. Какво? Защо никой не ме предупреди? Училището ти пращаше писма всяка седмица цяла година. Никой ли не отвори? Хвърлях ги, защото знаех, че са лоши новини. Добрата новина е, че ти имаш още... идеални зъби. Да, благодаря. Зъбите ми са чудесни. Ще се местиш ли, за да идеш в колеж? Да, тръгвам за дистопия след завършването. Ще ходиш в колеж в дистопия? Не. Това място е престъпна клоака и е в другия край на света. Знам Говориш това. ли дистопиянски? Кога го научи и колко съм пропуснал? Взимам си година за благотворителност в дистопия. След това отивам в Харвард. Добре, а Джаспър и той ли отива в дистопия? Не, той отива в Харвард, което звучи като Харвард, но е съвсем друго училище. Хей, да тръгваме. Взехме ли всичко за една нощ в пустинята? Да, товари колата, аз ще събудя Джаспър. Една нощ в пустинята е парти само за абитуриенти. Аз също завършвам. Ще уча в държавния. Не започвай. Ти си малката ми сестра, как така вече завършваш? Вършех лоши неща. Прекарах много време в неделно училище. Накрая спечелих достатъчно кредити да завърша по-рано. Абитуриенти! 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 Не, пусни. Рей, имам голям проблем. Едно по едно, Хенри. Добре. Проблемът е решен. Какво те мъчи? Мъчи ме, че всички завършват гимназия без мен. И нямаш нужда от гимназия, за да си помощник. Не искам да съм помощник цял живот. И няма да си. Ще станеш супергерой, когато се пенсионирам след 30 години. 30 години? Добре, хванаме. По-скоро 40. О, във форма съм. Рей, не искам да заседна в Суелвил и да съм помощник до края на живота си. Извинявай, не осъзнавах, че си заседнал в Суелвил с мен. Да, и аз също не го осъзнавах. Бях твърде заед 6 години да отговарям на спешни повиквания. Спешно обаждане. Видя ли? Ще отговоря. Остави го на гласовата поща. С Хенри не сме приключили. Гласовата поща е пълна. Наистина? Да, помните ли онова момиче Мика, която спасихте, когато бяхте в ескейп стаята? Спасихме я, но да. Тя оставя 10 съобщения на ден да пита дали може да помага. Здрасти, Микае. Искам да знаете, че съм тук, ако ви трябва помощ. Хей, Микае, отново. Тук съм, ако ви трябва. Тук съм. Хей, Майлсе, може ли да се обадите на сестра ми? Тя си губи. Добре, не знам какво ви каза Майлс. Тук е заместник метът. Вероятно е за статуята. Натисни плей. Искам с опасното хлапе да дойдете в офиса ми. Веднага. Чухте ли това? Той каза, че ще си получи статуята. Не каза нито една дума за статуя. Че какво друго може да е? Буквално всичко. Пусни. Дали да не говоря с заместник мета да пусне връзки да завърши? Какво? Не, Хенри, не. Защо? Не. Заместник метът изпълнява по едно желание на среща. Ако някой ще му потърка коренчето и ще каже желание, ще бъда аз. Кой е Хенри? Не. Аз. Не. Добре, Чакай, върни се. връщам се. Къде е заместник метът? На почивка с мама. Какво? Супер. Той каза да ви пусна това. Опасно хлапе. Къпан мен. Капитан мен. Все едно. Аз съм заместник метът и не записвам 2 пъти. Затова ще продължа. Момчета, това тук е Боус. Хей, капитан мен и опасно хлапе. Здрасти, бъдеш Боус. Здрасти, минал Боус. Това съм аз. Ожених се за майката на Боус вчера, което значи, че отивам на почивка. С нея, не с Боус. Той е ваша отговорност. Какво? Гледайте го, хранете го, сменяйте му памперсите. Ще се върна след 2 дни. И майка му ме увери, че ще разбере, ако опитате да го смените с друго дете. Затова не се опитвайте. Гадост! Ако го опазите жив и предимно здрав, може и да има твоя статуя в бъдеще. Ако разбираш какво казвам, аз казвам, ще ти направя статуя. Да! Ще се видим след 2 дни. Сега спрете това или гледайте в страни.
Освен ако не искате да ме видите в най-малкия законен пански на света. Не. Хайде, приятел. Не можем да го заведем в бърлогата. Значи, ще намерим причина да го оставим при Шаспър, Шайпър и Шарлок. Не можех да го пропусна. Май можеше. Майче, ние познаваме една Шарлок. Супер! Умирам да се срещна с нея, Шаспър и Хенри. Да върви. Не можем да оставим хлапето с тези хора, защото са на една нощ в пустинята. Какво дори Шайпър? Да, тя вече завърши. Преди Штеф? Ще вършила преди Штеф? Ходила е на летни шушилища и аз не вярвам, че това се случва на мен. Внимавай! Може сериозно да намалиш шансовете ми да получа статуя. Ау! Хей! Толкова години чакам една нощ в пустинята и има пясъчна буря. Поне за сега пещерата е само наша. И ние пак завършваме утре. Абитуриенти! Абитуриенти? Какво правиш в този пясък? Намерих място да науча да се бия докато спя. И също испански. Но хората постоянно ме будят. Хей, мъжки, аз дойдох пръв. Мич Билски? Ти дори не завършваш. Натресох се тук, ясно? Карам гимназия 10 години, няма да чакам още 3. Това, че си тук, Мич Билски! Никога не съм идвал. Да те няма! Какъв точно ти е проблемът, Шейпър? Защото ти все още не си завършил. Само защото системата е предубедена срещу тапаците. Хей, млъкнете, опитвам да се науча. Съм се родил. Да намерим друга пещера? Да. Абитуриенти! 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 9-ти клас! Учител! Шейпър, не мога да те смей да ми говориш по този начин! Не завърши! Албърт Айнщайн, Леброн Джеймс, папата. Какво? Никой от тях не е завършил гимназия. Сигурен съм, че са завършили гимназия. Това моята статуя ли? Еха, мислех, че е по-голяма. Млъквай и отваряй, искам да си видя статуя. Вътре няма статуя. Но? Какво е това нещо? Значи това е бърлогата? Кой е това? Това е Боус, доведеният си на заместник кмета. Ще го наглеждаме. Кой е това? Шайпър? Шаспър? Не, това е Шуаз. Да, пак го направи. Приятно ми е, Шуаз. Извади изтривателя на памет. Отивам. Какво прави изтривателят? Май не трябва, Рей. Кой е Рей? Да, донеси. Чакай, Шуаз. Какво е това нещо? То е за срещата на опасното хлапе с кмета на Нейбървил. Не. Какъв вид среща? Днес ли е? Той беше нает като супергерой на Нейбървил. Върви за изтривателя, Шуаз. Кажи ми, ако приемеш работата. Добре. Така ли? Слушай, мога да обясня. Така ли? До сега в бърлогата. Капитан Мен беше ядосан, че опасното хлапе има среща, за да го наеме кметът на Нейбървил. Шуаз отиде да търси изтривателя на памет, каквото и да е това. Боус беше малко гладен. Да видим какво ще стане. Съжалявам, гледам много телевизия. И от кога си мислиш да ме напуснеш? Виж, не опитвам да те напусна, ясно. Дори не искам в Нейбървил. Защо този съндък е тук? Кметът не спря да ми звъни. Ясно, затова реших да му позволя да дойде тук и да се изкаже, после да каже не и да не ме пита. Да, добре, да. Нека да чуем речта му. Що ме от Нейбървил, вероятно ще е така. Здравей, опасно хлапе! Нейбървил се нуждае от герой и това може да си ти! Това не изглежда тъпо. Първо, ще ти хареса твоята опасна бърлога! И няма да си самотен с новите си съквартиранти! Тези мажоретки! Кой се интересува от мажоретки? Аз
Ще ти кажа кой е. Помощникът на опасното хлапе. Малкия Дайномайт! Готови сте някой да ви следва и да казва колко сте велик. Ами, до някъде да. Добре, това е велико. И вие също сте велики. Затваряй си малкото уста. И накрая. Какво ще кажеш да имаш своя собствена статуя? Добре, достатъчно. Точно така. Статуя! Може би трябва да приемеш, Хенри. Кой е Хенри? Гадост! Май е той. Къде е изтривателят Шуаз? Не искам работата. О, така ли? Съмнявам се в твоята отдаденост на Суелвю. Моята отдаденост? Шегуваш ли се? Не изглеждаш много отдаден на мен. Не завършвам гимназия, защото съм отдаден на тази работа. О, приятелите ми заминават, а аз съм заседнал тук да съм помощник и да спасявам животи. Именно! Бях заед да спасявам други животи и забравих за своя. Даде клетва да защитаваш този град. Когато бях на 13. И? Може би вече не искам да го правя. Да, защото очевидно си ужасен да заседнеш в Суелвю с мен. Да, Рей, така е. Кой е Рей? Гадост! Явно е този тип. Къде е този проклет изтривател Шуаз? Не искам да съм ти помощник още 30, 40 или 50 години. Но такъв беше планът. Ще си ми помощник, а после капитан Мен, като се пенсионира. Не искам да съм капитан Мен, ясно? Никога не съм искал да съм капитан Мен. Никога няма да бъда капитан Мен. Пст, той ето там. Тогава защо изобщо си тук? Това е добър въпрос. Какво правиш? Напускам. Здравейте. Аз съм Хенри Харт. И бях опасното хлапе. О, и Рей? Какво? По-висок съм от теб. Сър, да ви закарам у дома? Стига. Ето те, младежо. Честно, мамо, не съм в настроение. Току-що се скарах с шефа си и си отивам в стаята. провал! Това е малко грубо. Баща ти и аз ровихме в стаята ти и открихме писмата. Какви писма? Ти не завършваш гимназията. Тези писма. Моят син е провал! Добре, вижте. Как се провали по всички предмети? Аз- Какво си правил с живота си? Аз ще ти кажа, нищо. Всъщност, Той не правеше нищо, защото е провал. знаеш ли какво съм правил? Ще ти кажа какво. Спасявах този град. Точно така. Аз съм опасното хлапе. Значи сега синът ни е лъже? Какво? Защо? Защо да лъжа? Аз не лъжа. Престани, Хенри. Наистина съм опасното хлапе, ще го докажа. Добре, явно не си нося дъвките, защото напуснах, но ако не бях... Значи сега си също и крашкач! Технически да, но не знаех, че ще трябва да... Ако търсиш опасното хлапе, вече напуснах. Добре, почти приключих с триенето на паметта. Да. Исках да кажа, вършиш велика работа. Благодаря. И може би този път ще имаш сърце да ме пуснеш? Изчезвай от тук. Слушам, сър. Какъв сладур. Какво правиш? Купувам училище. За риби? Добра идея. Ще ги яздиш или ядеш? Не училище за хора. Добра идея. Ще ги яздиш или ядеш? Какво? Не. Купувам фалшиво училище, за да накарам Хенри да допълзи тук и да ме моли за работата си. Добре, последна памет за изтриване. Няма да е дълго. Почти нищо няма в този стар...
Мозък. Не. Глава. Не. Какво беше първото? Мозък. Не. Чакай, момент. За да си получа статуята, трябва да върна хлапето както беше. Седнал, отивам. Шуаз, колко трудно ще е да промениш изтривателя така, че да трие конкретни спомени, които включват мен, неща, които съм казал или направил. Да, има настройки, ето тук. Извинявай, какво? Лесно е. Мога да променя настройките и ще трия само спомените за теб. Тогава защо постоянно правим другото, Шуаз? Защото е много забавно. О, не знам кой съм. Изгубих всичките си знания за живота и хората, които ме обичат. Това е вярно. О, много е забавно. Но в неговия случай може да изтриеш само спомените за мен. Добре. Супер. Помниш ли ме? Следва продължение.